Здравейте от Венеция, където се провежда 80-тото юбилейно издание на филмовия фестивал. Освен столица на киното, градът се превръща и в бляскава модна сцена. Днес отправяме поглед към червения килим зад мен, за да видим кои са най-стилните модни решения. Карла Бруни премина по червения килим в елегантна черна рокля, която подчертаваше перфектната й фигура. Туалетът с дълбока цепка и изрязани детайли около бюста прикова вниманието на фотографите. Като акцент във визията й се открояваше сребриста брошка на врата, както и стилни черни слънчеви очила. Джорджия Мей Джагър се появи на премиерата на филма «Ферари» в блестяща рокля с мрежести детайли, които подчертаваха сексапилъй. Дъщерята на Мик Джагър и Джери Хол също беше заложила на черния цвят. Косата й падаше свободно около раменете, а яркото червено червило допълваше класическата й визия. Чио Лай, който беше удостоен с златен лъв за цялостен принос, пристигна на червения килим с съпругата си Карина Лао Карлинг. Той беше в елегантен черен смокинг, а тя в ярко червен туалет, рокля с паети и кожено сако. Италианският топ-модел Бианка Балти беше избрала небесно-синя рокля на Ермано Сервино. Около врата й блестеше колие с голям син скъпоценен камък. Гримът й беше семпъл, но подчертаваше естествената й красота. Тази година по червения килим във Венеция премина и българският модел и инфлуенсър Александра Богданска, която бе сред специалните гости, поканени от Армани. Впечатляващата визия, на която се бе сприяла тя, определено предизвика възхищението на присъстващите, а американското модно списание Еви я нареди сред най-стилните дами на фестивала. Филмовия фестивал във Венеция, италианският моден дизайнер Джорджо Армани беше удостоен с кристален златен лъв от кмета на града Луиджи Бруняр. За да отпразнува страстта си към киното, той организира бляскаво модно шоу. Кръстница на събитието беше иконата на италианското кино София Лорен. Заради любовта си към киното, италианският моден дизайнер Джорджо Армани беше удостоен с златен лъв, изработен от прочутия кристал от Морано по време на фестивала във Венеция. Церемонията по връчването на статуетката се състоя на яхтата на моделиера. За да отпразнува събитието, той организира модно шоу с името «Само една нощ». Специални гости бяха София Лорен, Луи Гарел, Лука Гладанино, Пьер Франческо Фавино, Джейн Кемпиан, Клаудия Герини, Габриеле Салва Торес и Витория Пучини. За тази специална колекция Армани отново заложи и на любимите си цветове – сиво, тюркуазено и синьо. Разбира се, туалетите бяха вдъхновени от киното. Модни творения с мотиви на Арлекин, често съчетани с яки и волани. Рокли, панталони и шапки допълваха визиите на моделите. По предимно черните туалети се забелязваха пръски в ярко синьо, зелено и розово, които загатваха за нюансите на венецианските маски. Патрон на събитието беше актрисата София Лорен. Дългогодишната приятелка на дизайнера беше на първия ред и бурно аплодираше Армани на финала на ревюто.